Здравейте всичко, гледате, аз съм Дамянто СБГ и това видео ще е само една важна новина, че този ченъл вече няма да съществува, ще го изтеля или пък поне ще спирам да качвам в него. И моля ви, гледайте ме в другия ми канал, който се казва ето така, сега ще го напиша в чата на Майнкрафт. Но също така не ме хейтвайте. Това е просто защото така се наложи. Ченела ми се казва ZleonBG. Това е на ZleonBG ченела, в който вече се местя и аз. И ще качваме заедно. Понякога ще качвам само аз, само клипчета и само той клипчета, а понякога заедно ще качвам клипчета. И надявам се да отидете в ченела. И благодаря ви за подкрепата през цялото време. Но просто така се налага в момента. Това беше всичко от мен. Надявам се да го гледате това видео. До скоро!